кажете на себе си, чувствам се комфортно. И да се уверите, че това е така. Чувствам се комфортно. Ще работим с удовлетворението си, ще работим с удоволствието си, ще работим с щастието си днес. Едно от най-важните неща или един от най-важните елементи, свързани с щастието и удовлетворението, удоволствието, е непрекъснато да си подаваме сигнал си на себе си, на собствената си система, че изпитваме удовлетворение, че изпитваме щастие. Това ще е един от ключовете, с които ще работим. Окей. И така, моля да видите своя работен лист. На който пише сила за успех, сила за лидерство, сила за удовлетворение. Това, което правим, е дисциплина и много малко от нас знаят всъщност, че удовлетворението се тренира. Никой не ни го е казал. Ние се надяваме да бъдем удовлетворени и правим толкова много неща, за да бъдем удовлетворени, а всъщност рядко постигаме този резултат. Това, което ще правим този път и следващия път в тези две части на обучението, е всъщност да позиционираме удоволствието си, удовлетворението си и щастието си на картата на живота, на картата на собственото ни мислене, осъзнаване и да го направим нещо много конкретно, специфично, да го направим нещо за нас. Така че сега ще ви помоля да запишете в горната част ляво своето име. Това е вашето работен лист, т.е. само за вас. И това е вашия личен проект по щастие. Те ние ще ви помагаме с помощта на психологията, с помощта на невробиологията, с помощта на технологии за успех. И вярваме, че това е начин, който е доказан в модерната наука, в изследванията на университетските лаборатории, в Университета на Калифорния, Станфорд, Харвард и много други. Това, което ще правим днес, засяга технологии, които тези лаборатории, учени и преподаватели доказват. Начина, по който тялото работи, начина, по който интелигентността ни работи всъщност, може да направи щастието постижимо. И щастието е технология. Щастието не е просто резултат, щастието не е просто ефект. Щастието е технология и ние заедно ще работим с тази технология. И така. Обърнете внимание на хаштаговете, горе думичките с диещата, сила за удовлетворение. На нас ни трябва определен вид капацитет, за да бъдем удовлетворени и съответно да се чувстваме щастливи. Независимо дали има външни условия или няма външни условия, удовлетворението се тренира. Ние имаме тази възможност, всеки един от нас. И може да видите на втория хаштаг, на втория DS, пише думата допамин. Окей, допамин е един от невротрансмитерите и съответно едно от веществата, свързани с нашето щастие и удоволствие. И ние ще се научим днес по чисто научен път, точно както правят невропсихолозите, как да действаме с допамина, как точно да увеличаваме това вещество в мозъка си, как да увеличаваме усещането за щастие, така че нервната ни система да го възприема. Следващия хаштаг, който виждате, е лидерство. И лидерството, естествено, в много широк диапазон, в много широк прочит, може да означава най-различни неща, но най-важното, което днес ви предлагам и днес ви предлагам като подход е аз водя. Тоест, вие водите, а не някой ви води. Тоест, ние няма да разчитаме на някой друг да ни осигурява това, което искаме. Ние ще осигуряваме това, което ни е нужно на нас самите. И съответно ще използваме тези техники да заработят за нас. Това, което съм предвидил днес да правим, е свързано естествено освен с теория и практика, както винаги. И ще имаме възможност да направим преглед на някои от техниките, които вече познавате. Ще имаме нови неща също. Надявам се това да ви бъде максимално полезно. Вярвам, че това ще бъде така на всички, които гледате онлайн също. Окей, малко за системата, как работим. Сила за успех е система, която вече продължава две години активно да бъде провеждана в формата на събития, в такъв тип 5-звездни хотели, в отворен формат, който да е достъпен за всички, за хора, които са още в началото на пътя си, за хора, които са успешни в кариерата си, за семейства и естествено за всеки един от нас. Идеята е, че успехът е универсален, той ни е достъпен
И естествено има как да бъде трениран, има как да бъде постигнат с съответни техники. Тези техники са на разположение за всички нас. Те са лесни, те са ефективни. Обикновено занятията ни или срещите ни в залата, тази зала например, траят между 2 часа, 2 часа и 10 минути. Събитието е двустепенно, има две части. Първата част на събитието обикновено ни запознава с теорията, обикновено ни дава голямата рамка, дава ни стратегическата рамка и съответно във второто събитие имаме възможността да задълбочим знанията си. Имаме възможността също от гледна точка на личната работа, благодаря, от гледна точка на личната работа във второто събитие имаме възможността да работим повече с другите хора, имаме възможността да тестваме на практика. Естествено, обикновено имаме между една и две седмици да приложим това в бизнеса си, в кариерата си, в семейството си. И така ще направим и този месец. Това е месеца на ваканциите, месеца на удоволствията, месеца на почивките. И искам да ви обърна внимание върху това изображение, което всички ние идентифицираме като приятели. Молбата ми е, докато наблюдавате това изображение, което е корица на днешното ни събитие, за главна страница, да го асоциирате с усещания. Например, това, което ще разработваме днес, е усезанието за допир. Да усетите настилката, дървената настилка, по която вървите. Това е декинг. Декинга е много хубаво дърво, което е направено за патио, което е направено за площадки като тези. Обикновено е релефно, т.е. имате малки частички дървесина, имате уличета, имате изпъкнени части, дървнати части и съответно това е, можем да кажем, че прилича на дюшеме, само че е или голям паркет, дълъг паркет. Това са пластини, планки, обикновено за на открито. В паркове, в градини, хората, които имат имения, естествено вие знаете, че се повече и повече заведения, разполагат с такъв тип настилка и тази дървена настилка носи удовлетворение и чувство за лукс и чувство за комфорт. Ще ви помоля сега да си представите, че стъпвате боси. Окей, боси по този вид настилка. Ще ви помоля да си представите, че тези къщички отдясно са за вас и за вашите приятели. Имам за някой, с който сте в съответната стая или къщичка. Окей, в съседната къщичка има също ваши приятели. Или приятелско семейство, или може би родителите ви, или децата ви, или си знаете в каква ситуация сте. Молбата ми е да усещате какво е в момента в тялото ви, как се чувствате, ако това е точно така, както ви го казвам. Аз ще ви подавам хипотези, а вие ще тренирате тези хипотези от тялото си. Сега ще ви помоля да усетите водата и да си представите, че тук е плажа. Окей? И вие имате възможността да натопите тялото си. Още в самото начало усетете тялото си, докосвано от водата. Окей? Ще ви помоля да си представите, че докосвате с ръка повърхността, изумрудени цветове. Окей. Супер. Сега ще ви помоля да си представите любимото си питие. Представете си, вие сте на тази малка веранда, вие сте съответно на своя декинг, пред вашата си коничка къщичка, която е доста луксозна. Ако се интересувате дестинацията е Малдиви, знам, че харесате Малдивите и не искате да ви разочаровам. Окей. Добре. Обръщате внимание, че в тялото ви се променят нещата, не? Това е изключително важно, когато работите с собственото си удовлетворение. Едно от нещата, които днес ще ви обръщаме внимание отново и отново, че всъщност става въпрос за мозъка. И можете да видите, че в един малко по-тъмен цвят, като силует, буквално е един черен, или по-тъмен силует на мозък и съответно от другата страна може да видите в по-светла, в по-бели нюанси, по-ярка светлина, съответно още едно лице, още един мозък. И така нашето отношение е всъщност, че усещането за удовлетворение и усещането за удоволствие са динамични и са управляеми от собствената ни нервна система. Например, аз мога да си мисля, че имам много хубава презентация, но презентацията не се отваря и примерно ако моя асистент се притеснява в момента, може да се окаже много бързо, че моето преживяване на удоволствие почва да става преживяване на неудоволствие.
И така, всичко опира до ума, всичко опира до начина, по който действа системата ни. И ще ви помоля да обърнете внимание, ето тук в този символ има четири букви. Виждате ли кои са четирите букви? Знам, че са направени много светли. Виждате ли, четири букви, една дума от четири букви. Първата буква, виждате ли коя? Цели. Цели, окей, цялата дума, това е цели. Всъщност това, което ще ви помоля да си подчертаете, на листчето си запишете думата цели, е, че най-гарантираният начин да постигне удовлетворение е чрез работа с цели. Така че, ако вие сте нови за целите, започнете да развивате своя ноу-хау за цели. Намерете в нашия канал записи, YouTube, Global Lifeworks. Цели, може да пишете цели, аз съм Никола в YouTube и ще ви излезе, имаме курсове по цели. Всякакви цели, кариерни цели, финансови цели, цели за семейството, цели за връзката, за взаимоотношенията. Ако сте отдавна в целите, искам да ви обърна внимание, че всъщност днес и следващия път ще се занимаваме точно с тази част на целите, която ни е най-важна. Всъщност, причината да имаме цели в живота си е точно удовлетворението, което получаваме от постигането на целите си. И затова, ако човек иска да е пълноценен, ако човек иска да е добър, ако човек иска да е щастлив, той има да работи с цели и най-вече той има да постига целите си заради емоцията, която получава постигнатите си цели. И така, ние всички се стремим да стигнем до красиво място, до красив плаж, да стопнем в морето, да поръчваме любимото си питие, да прекараме време с любими хора, точно заради емоцията, която всичко това ни носи. И така, ние правим неща, но пропускаме да изпитваме емоцията. И това е нещото, което ни липсва. Тоест, ние обикновено чакаме да дойде момента, в който ние да бъдем щастливи, чакаме момента, в който да бъдем удовлетворени. Съответно, ние чакаме някой да ни осигури комфорт, някой да ни осигури причините да бъдем щастливи. И тогава всъщност какво се оказва? Че ние сме заложници на определените условия. Днес ще се занимаваме с това. И така ще опознаем кои са условията. Има условия, които са по-скоро въпрос на обществена нагласа, в консуматорското общество. Нас са ни тренирали, обучили да мислим кое е добро и кое не е добро. Смея да кажа, че имам вече 12 години опит в работа с психология. Психология не е просто индивидуална психология, лична психология, а психология на щастието, поведенческа психология, работа с аудитории, работа с групи. Хиляди хора са минали вече през тези обучения. Ние непрекъснато степенуваме, развиваме нашите обучения, формати и за хората онлайн, и за хората в залите. И мога да кажа, че едновременно с това тестваме собствената си концепция върху нас самите. Тоест, ние сме самите нашите гинипикс, нашите зайчета в лабораториите за щастие, лабораториите за психология. И сме да кажа, че това нещо работи. Не работи само в България, работи в десетки страни по света. Буквално навсякъде, така че тествайте го, проверявайте го върху себе си и не забравяйте, че единственият начин нещо да заработи за вас е вие да го прилагате. Така че тези техники ще работят, но естествено има общи неща, има генерични неща, има неща, които са специфични само за вас. И така, какъв е твоят купон? Молбата ми е сега да се върнете в последния си много як купон. Какво се е случило на последния ми много як купон? Вашата задача е да се превърнете в изследователи на собственото си щастие. Ще се опитаме да направим извлек. Кое е онова, което ни харесва? Кое е онова, което ни движи? Кое е онова, което ни вълнува? И ще вадим онова, което е най-доброто. Най-доброто за нас. Молбата ми е да си водите бележки. Може да ги правите кратки, може да маркирате, но да водите бележки. Какво е това, което ви движи? Кой е вашия купон? Например, каква музика звучи на вашия купон? Някои харесват джаз, някои харесват ритъм енд блуз, някои обичат танцевална музика. Вашия купон какъв е?
може да е uplifting trance или може да е хаос. Окей, някак харесват техно. Тоест има конкретика. Някак харесват glitch hop. Каквото и да означава това. Drum and bass. Окей, кой е твоя стил? Ето това е нещо, което имаме да си припомним. Кои бяха на купона? Другото нещо. Кой ни обкръжава? Кои бяха на купона? И съответно, всеки път, в който си мислите за нещо, моля да бавите си въпроса защо. Защо ми беше хубаво с тази музика? Защо ми е хубаво, примерно, точно с това питие? Защо ми е хубаво точно с тези хора? Вашата задача е да се превърнете в най-добрия си психолог. Ние сме за това тук, за да може да ви помогнем да бъдете най-добрия си психолог. Още в самото начало ще ви поднасяме противоречиви идеи, които разчупват нормалното ни разбиране за нещата. Едно от нашите твърдения е, че щастието е мит. Happiness is a myth. Тоест това е нещо, за което всички говорят и никой не знае точно какво е. Ако не сме се занимавали с изследване на собственост и щастие, това са непроверени идеи. Например, ще бъда щастлива, ако имам гаджет. Или ще бъда щастлив след като заплатата ми стане 2000 лева. Повечето от нас смятат така. Или ще бъда щастлив след като мине сделката, или ще бъда щастлив след като мине делото, или ще бъда щастлив, когато се отърва от всичко това. Ние си мислим, че тогава ще бъдем щастливи. Поставяме условия, но дали това е така? Обикновено това са непроверени хипотези и ще ви помоля да си маркирате обикновено. Щастието за нас е в бъдещето. Тоест един от проблемите ни е, че щастието засяга непровереното бъдеще. Когато ние мечтаем за нещо, което ще ни направи щастливи, или планираме нещо, което ще ни направи щастливи, ние консумираме удоволствието от това. Само че го отваряме. Тоест ние не изпитваме щастието в момента, а ние казваме, аз ще бъда щастлив при тези условия, само че когато стане, тогава ще бъда щастлив. И как повечето от нас знаят, когато това се случи, ние обикновено не се чувстваме особено щастливи. И всъщност точно това е умението, което имаме да развиваме. Нарича се The Art of Satisfaction на английски. Това е изкуството, The Art of Being Satisfied. Изкуството да бъдеш удовлетворен. И така, искам да ви помоля да направим заедно една малка симулация. Днес ще работим много с симулации, ще работим с прожектиране на вътрешния ни екран. Какво представлява примерно пътуването до един остров? За повечето от нас, които последните години пътуват до Гърция, например, това означава 8 или 9 часа път с кола. Окей, обикновено означава чакане някъде. Може да чакате там, където примерно ремонтират магистралата, може да чакате на изхода от София, може да чакате на границата, особено ако има стачка, примерно. Или ако някой е затворил границата, след това пътувате. В началото ни се струваше, че гръцките пътища са по-добри от нашите, сега се оказва, че гръцките пътища не са толкова по-добри от нашите. И така, ние минаваме през различни изпитания. И тези различни изпитания са свързани, обърнете внимание, обикновено с кутийка. Тоест, ние излизаме от къщата си или от апартамента си, за да влезем в една подвижна кутийка на колела. Обикновено тя е метална. Съответно пътуваме дълго време и дълго време сме задържани. Представете си как ни става горещо. Климатика или е прекалено силен, или е прекалено слаб. Обикновено, ако сме в кола, че има, на някой му е много студено, на някой друг също има много горещо. Окей. Okay. И така, какво правим? Търсим кутийка. В един момент ни се ходи до банята, естествено, трябва да спрем. Част от хората в колата са щастливи, че спираме, другите нервничат, защото ни чака още толкова път и никога не спираме само за 5 минути, обикновено се проточва 25 минути. Някой решава, че му се пие нещо. Свършила е водата, примерно, или колата, трябва кенче, обаче точно сега не може. В този момент спира тока на касата. И така, стават интересни нещата и в един момент нашата компания малко се раздробява в представата си какво е хубаво и какво не е. Обикновено с противоречиви чувства продължаваме пътя си, стигаме до някъде и какво се получава? Почваме да търсим в кутийката, която е нашата дестинация, почваме да търсим своя хотел.
Окей, това е обикновено отнема някакво време, ако ние за пръв път знаете, обикновено почнеш да се луташ, почнеш да гледаш в телефона си, точно в момента може и да няма 3G, ако си късметия, и ако имаш международен роуминг с дейта, която работи, обикновено нали сте в еврозоната, всичко е наред, ти успяваш нали, да пуснеш Google Maps или Apple Maps, и така нещата горе-долу вървят, намират те го с някакво малки обиколки. Ако питаш местните, местните никога не знаят къде се намира нещо, въпреки че нали, може да е зад гърба им. Почват да се оглеждат, питат си, ти викаш, добре, добре, забравете, нали? Смисъл, няма никакво значение. И в крайна сметка какво става? Отваряш багажника и оттам сваляш кутийки с лични твои вещи. Това пъти, три пъти повече, колкото ти трябва. Някой очевидно вече знае за какво става въпрос. И заставаш на рецепцията, където с нетърпение чакаш да те настанят. Нали, макар че си пропътувал през прекрасна природа, вече природата, особено ако си пътувал 8 или 9 часа, не значи много за теб. Ти нямаш търпение да си вземеш един душ и просто да го махнеш този куфар, особено ако ти караш. Освен това, нали, много ти си от 10-40 минути да не се виждаш с никого от хората в колата. И така, естествено това може да е силно преувеличено, просто се опитам да покажа, че щастието подлежи на проверка. И така, ние търсим, ние, забележете, ние търсим своята стая, влизаме в нашата стая, обикновено сме двама и имаме в стаята. И естествено най-важното нещо за нас е да се доберем до баята. Чува се познат сигнал, който обозначава заключване на врата на баята. Окей, отложи се между 5 и 7 минути влизането ми в баята. Предполагам, че някой от нас знае за какво говоря, може би всички знаят, както рано сутрин, когато закъсняваш. И се разсока, че в същия момент всички други са тръгнали да излизат или да влизат някъде. И в този момент само искам да ви обърна внимание, че нашето щастие всъщност се корени в свободния ни достъп до определен вид кутии. Окей, т.е. всичко е някакъв вид кутия. Ако сме гладни, търсим кутийката, която е пълна с храна, окей, може да е хладилника, може да е печката, но ние всъщност разбираме щастието като траекторията между А и Б, където и А е хубаво нещо на здраве, и Б е хубаво нещо. И забележете, те са достъпни за нас точно в момента, в който ни трябва. Окей, само тогава, когато ни трябва, точно толкова, колкото ни трябва. Тоест, ние имаме много условия. Последно, без да ви притеснявам с още такъв тип симулации, ще ви помоля да си помислите за самолета. Какво представлява самолета? Ние взимаме самолет редовно. Ето аз за последните години, може би над 25 страни съм посетил, повечето от тях и води обучение. И самолет е нещо прекрасно, той ти пести толкова много време. Освен ако нямаш трансфер. И освен че имаш трансфер, това е пак серия от, обърнете внимание, серия от места, на които се чувстваш като затворени. Ти трябва да седиш непрекъснато на някакви места. Представете си пак самолета и желаната кабинка, желаното място, ние се озваме на някакво място, абсолютно притиснати от съседите. Окей, не можем да намърдаме. Слагаме за всеки случай окови, които са всъщност колани, за да не буйстваме. Съответно, първото нещо, бъдете внимание, първото нещо, след като ни увери пилота на самолета, че всичко е и се надяваме да стигнем след 2 часа и 40 минути. Първото нещо, което правят, какво е? Първото нещо, след като ви покажат всички техники за безопасност, красивите спретнати униформени жени и мъже, те какво правят? Те отиват за количката. Всеки, който е бил в самолета скоро или пътва, много знае много добре, че след като е се уверил, че всичко е наред и вече са ми излетели, започват приготовленията по храната. И ако сте се замислили всъщност защо започва толкова рано да се вирят храната, може да покажете палец. Окей. Okay. Ето това е причина. Защото сокалчето бебето трябва да засуче. Тоест, обърнете внимание, какво се получава? Първото нещо, което трябва да получите е сигурност. Второто нещо, което трябва да получите е мама. Тоест на вас трябва да ви се създаде затворена кутийка, фарадеева клетка или нещо подобно. На вас трябва да ви се създаде метален корпус, да сте абсолютно спокойни, че сте на сигурно място. После трябва да се появи жена, която да ви вдъхва сигурност. Това е майка ви. Чисто психологически това е принципа. И накрая, естествено, на вас ви трябва храна. Важното е да виждате, че идва храната и това вече ви настройва. Вашия най-стар мозък, който е на 2 милиона години, това е продълговатия мозък, ви казва, вау, има храна, знаеш съм безопасност. Може да сте преяли, вие знаете, може да ви е лошо, но самият факт, че храната идва вече за вас, значи много.
Обърнете внимание следващия път, в който се водите в самолет, или просто се върнете в последната си картина, когато пътувате в самолет. Как всички са превъзбудени и чакат. Може нищо да не им се пие, нищо да не им се яде, обаче почват да ни поръчвания. Дай ми това, дай ми това, и кола, и лед, и доматен сок. И ако може и сладко, ако може и солено, и всичко. Окей, причината е описана в пирамидата на Маслоу. Тоест, какво имаме нужда в основата на пирамида? Ние имаме нужда да сме защитени, да знаем, че живота ни е безопасно, затова ни помага да видим изходите от самолета и да ни покажат кислородната маска. Окей, второто нещо е безопасност, защото има хубава, приятна за нас жена, която винаги ще напомня на мама. Окей, и след това идва храната. В момента, в който в пирамидата на Масло тези основни психологически нужди са удовлетворени, ние можем да сме щастливи от съответната превозваческа компания. Окей, обърнете внимание, напоследък няма индивидуални компании, има Star Alliance, има Звезден Алианс. И ти си още по-спокоен, защото всички превозвачески компании не трябва да се обедини. И те са едно семейство. И обърнете внимание, те оформят едно гнезденце. Те оформят едно гнезденце. Това е много важно да го мислите, защото то е част от вашия живот и всичко е програмирано да бъде така. Вие сте програмирани от най-рано детство и съответно вашия шанс да бъдете щастливи в живота е това, което търсите, понеже сте програмирани, е да го получите отново, защото сте програмирани. Okay? Така че ето такъв тип размишления ще ни помогнат да разберем всъщност каква е технологията на нашето щастие и съответно ваканцията. Този запис ще може да го чуете до ден или до два, ще отключа записа в YouTube. Той е забавен, малко е хейтърски и всъщност оспорва концепцията за ваканцията. В този материал разглеждаме произхода и етимологията на ваканцията. Кой изобщо е имал ваканция през живота си в последните хилядолетия? И ще имате възможността наистина да научите интересни факти, с които да осмислите живота си и естествено усещането си за щастие. И така, освен че щастието е мит, който е непроверен, ваканцията също е мит. Помислете си отново за онези 200 затворници в самолета, които щастиво гледат през едно малко парченце стъкло. Нещо, което изглежда като голямата свобода. Практически, ако теб те изкарат на голямата свобода, примерно 10 000 метра височина, ще ти замръзнат веднага нали, лицевите мускули. И като цяло е доста неприятно. Нали, концепцията, че това е хубаво, ние над облаците, слънчева светлина и така нататък, а в момента, в който паднеш в въздушна яма, или съответно има турбуленция, моментално се изпарява. Така че цялата идея нали, за човешкото удовлетворение и за сферата на услугите, аз съвсем скоро имах възможността да завърша един курс в Американския университет, който е в областта на тогавашния хоспиталити менеджмънт или управление на гостоприемството, работа с хотели и развлекателни заведения. Наистина много-много съществени неща може да научите, но в крайна сметка всичко е работа с психологията на съответните хора, които са ползватели на услугите. Всъщност, сферата на услугите, ние сме обекти, а това, което аз ви моля, когато точно на лидерството, да приемете, че вие сте и субект. Тоест, вие може сами да си осигурявате тези услуги, които ви дава развлекателната индустрия и съответно ваканционната индустрия. И така, обикновено това, което ни носи усещане за щастие и удовлетворение във ваканцията е смяната на пейзажа. Просто картинката е друга. Окей, тези от нас, които са правили триизмерни модели, които занимават с триизмерен дизайн, те знаят много добре, че всъщност това пак е някакъв вид купче, това е някакъв вид кутийка с рендър. Тоест обикновено има нещо, което е залепено и изглежда сякаш това е примерно красива планинска гледка или красива морска гледка. Самия контакт на сетивата ни с различните дизайни, landscapes на пейзажа, съответно ни дава усещането за удоволствие. Но всичко това са всъщност обеми и пространства. Тези обеми и пространства са обработваеми. Така че с вас нека да се научим да ги обработваме и съответно да бъдем успешни. И така, да бъдем успешни в това да сме сами майстори на собственото си удовлетворение. Вижте, този месец ще успявам отново на работния си лист. Пише, този месец ще успявам със силата на удовлетворение. И така, най-богатите хора на света, най-великите майстори казват, ако ти си постигнал всичко, но нямаш удовлетворение, тогава твоя успех е проклятие. Okay? Той не е благословие. It's not a blessing, it's a curse. И най-страшното нещо е наистина да постигаш нещата, които си искал и да не си доволен от тях. Да не можеш да изпиташ удовлетворение, да не можеш да изпиташ удоволствие. И в
вижте, аз ще бъда удовлетворен. Ето това решение. Вземете това решение. Аз ще бъда удовлетворен, удовлетворена. И съответно вашата задача е да свикнете, да свеждате всичко до ноу-хау. Ноу-хау означава да знаете как. И съответно да си кажете ето как. Ето как. Може лекичко да се докоснете и да кажете ето как. Ето как. Хубаво. И така, един от начините, по които ще го правим, е с тялото си, с работа с ума, с осъзнаване и с разписване. Ние непрекъснато ще разписваме и това ще ни дава голямата.